Залпът на това оръдие е оповестил, че в Европа вече има държава, с която всеки трябва да се съобразява. Че българите са отново тук. Може би победата в сръбско-българската война се дължеше на това, че от министър-председателя до последния колар, който возеше патрони към обозите, си изпълняваха своите задължения. 5 века османските оръжия са държали българите покорни, а сега османските бойни знамена са в краката му. Командването на майор Друмев минава през бойния ред, тикат, влачат на ръце оръдието и заемат позиции на 300 метра от форта. Стрелба с правомерен. Турците бегат, отстъпват. Към 8:30 на всички фортове се вдига бялото знаме. Това е българския. Това е българския опълченец, който се бори за свободата си. Той се бори за своите деца. Обаче в българската история най-високия враг е Шипка. И няма друг. Редом с Шипка всички сме малката Шипка, малкия или това си малки. Но с Шипка в сърцето сме по-големи. Да, но трябва да стъпваме на земята и да събираме това, което е останало, защото просто живеем една благословена земя. Въпросът е наистина какво ще направим ние за държавата да ни за нас. Видна моя майчица, твоята сила знай в мене гори, свята икона си ти, мъченица без покой, носиш
Той е трудолюбив, храбър и доблестен български народ напълно заслужава една по-добра участ. Бог да пази България. Генерал-лейтенант Михаил Савов. Уважаеми зрители, ако не знаем каква България сме имали, никога няма да разберем каква България можем да имаме.